живота кожи кажеш брутален или прекрасен е. За път е хоп, 10 или чудесен е. За двата куна филми ни като на песен е. Няма как да знам какво е за вълка гората. Не мога и за рибата да знам кое е водата. Не знам и за облаците, ко за небесата. И слънцето не знам как да е на луната. Вратата може ли да съществува без стената? Или да парат нагоре през есента листата? Щеше ли да има светлина без тъмнината? Как да има дума мир без думата войната? И си ли се питал дали живота не е просто заблуда? И си ли се мислил, че точно нормалната тъжи се чуда? За нереалност често попарат от една страна. За нова реалност и за нула в реалността. И ден след ден борбата е да е щастлив живота. Дали пък най-добрата всъщност не е грешната нота? И по-че жив съм и кой ако не бях раждал се? Природен живял, умрял 50 пъти прераждал се. Дали не мога просто, защото не дарвам, че мога? Или проблема е това, че не искам, а не, че не мога? Наркомана вижда розно, помен думата дрога. Сега разбрани да лудиш, ти всичко губиш облога. За ми е израз абсолютно щастен, може да луга. Това, че срещу мен е най-добрия. Колко гледни почки има всяко от нещата. И въпреки, че знаем, пак избираме само едната. Какво ако изгубя 100 пъти подред играта? И какво ако хиляди пъти спечеля войната? Какво ако за 200 стотинки си продам нещата? И как няма, ако това е цената за свободата? Дали съм мразил някога, дали обичал съм? Или лъжи твърдял съм, истината отричал съм? За някакъв запис чук разнасял си го с месеци. Оценката на хората си чакал за себе си. Ти какво помисли, като ти казах рапър песен си? Дори не разбра иронията в човека песен си. Дали се спере пред мене или зад мене си? Полей ти трак се стаи да напълниш себе си. Като съвет го приема или като умпре си? Имам нужда понякога сам да се питам лут ли си? Да питам аз ли съм, друг ли съм? Кажи ми прав ли съм, враг ли съм, брат ли съм? Дори ако греша, кажи ми психопат ли съм? Какво ако дари шаг да съм и мат да съм? Да питам аз ли съм, друг ли съм, пас ли съм? Кажи ми прав ли съм, враг ли съм, брат ли съм? Дори ако греша, кажи ми психопат ли съм? Не се старая да бъда полезен в обществото, защото едва ли за мене му пукаме някой от обществото. Не бях смятал мнение да давам за вас, приятел. Кой какво правил, да не е предател или създател? Кво съм искал до стената, никой не съм притискал? Най-доброто човек създал, когато наистина искал. И щом да стана от грешната страна, ела, кажи ми. Предател долен, ако служа цена на моите рими. Служи ме 5, 10, 15 наута. Дългото капарата няма цена в борбата. Следва душата, истината открива свободата. Дали за ким се се е осмене, не последна рима. Не знам, но знам, че мога двама да съм и да съм трима. Няма, не мога, има неща, които не искам да правя. Стай чудесната да бъда и после да я забравя. Има нужда няколко неща на глас да кажа. Да ги кажа и по музиката да се размажа.